бичувана от мъжкото ти сляпо равнодушие. Напук към теб се тичах. Любов ли е това? Че в пламъка на спомен, сломен от недоспиване, в най-тежкото мълчание, отдавено в греха, наново те изравях. Пепел в моето съзнание, направо от огнището. Любов ли е това? И в хилаво прозрачие, макар и недокоснати, телата ми се сливаха в безумно сласт и смях и тръпнеха в призрачното сиво дълголуние. Но тъй и не попитахте, за теб любов ли бях? Сега оставям лятото на твоето недостъпие да търси миг вълшебен в падаща звезда. При все, че уморих се от хлад и безразличие, днес вече не питам се, любов ли бе това? Тайна моя, не ми предричай как да те обичам. Знам. Закъсняла обич, плаче любовта. Рисуваш ме с устни жадни в мислите, а в думи аз обгръщам те сега. В очите ми прииждаш на талази, изтичаш се по гордия ми свят. Отпивам те на капки, жадно чакани. И всеки сън е страст, сълзи и влян. И утрото е някак си красиво, щом зърна само твоите очи и пак докосвам те потихо. Мълчаливо, а всеки стих метафорно крещи. Виновно те прегръщам. Пак съм обладана. Желаете по-силно от пустинен дъжд. Ще пробвам да те скрия от уст, моя тайна. Обичам те и мразя те. И двете наведнъж. Ще съм твоето бяло птиче. Погледни ме, обичай ме лудо. Зов за обич се ти претвори и ще хукна по тебе тъй влюбена и без цвете в косите дори. И не дей да проклинаш съдбата, че в задния двор до черешата майна сянка посля семената. Не покълна ти още обречен. Ще поправя без време белята, скрита в пролетно бяло кокиче. Изкопнежа на новото лято. В очите ти пак ще те вличам.